Връщаме се отново. Да. На много интересно място спряхме, може би директно да продължим. Имаме ли зрител на телефона случайно? Ако не, можем да кажем номерчето 0879-54-5879. Запомних ли го? Да. Браво, yes. Супер. Много яко. Браво, имаме ли някой смелчага? Кой е достатъчно храбър? Има някой. Алло? Да. Алло. Алло? Ангел, супер. Ангеле, бързо, че сме на моста, приятелю, да видим какво ни чака. Да, супер. Да влезем. Айде. Така, тихо сега. Така, тук не се шава. Не се диша даже. Тук чакаме командите на Ангел сега. Напред. Напред, хайде. Бавничко. Така. Стъпка по стъпка тук, не бързаме. Добре, тук е. Вау. Тук много пъл. Това се надяваме да е овча кожа. Да, не човешка, би било добре. Тук е имало някакъв заслон най-вероятно или не знам, пали ли си огън? Ами, по-скоро ми изглежда сякаш тук са... Като колиба, да, нещо. Те не слагат ли така кожата, когато я... не като я изсушават, ами когато я чистят? Да, мисля да. Така. Кой живее тук в тази гора? Какво се е случвало тук? Тук не вали сме. Леко да се върнем. Добре. Спираме тук. Така е надясно, то друг път няма. Да. Къща. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Така, слушаме те, от коя страна искаш какво да направим? Вратата, моля ли да се отвори? А, тук да. Да. Да, нека по-добре. Нека напред. Да влезем. Дали можем да минем през пътеката? Да огледаме, тук има... Има врата, да можем да се опитаме да я отворим, ако искаш. Съмнявам, изглежда за остър. Да, нека да пробвам. Добре. Оф. Ох, тя се отвори сама. Смееш ли да встъпиш? Влизаме. Така, я да огледаме сега, преди да навлезем вътре в стаите. Да огледаме първо в това помещение, първото, където сме. Да. Там на лампата, където. При лампата, да. Тук има... Явно до тук достига електричество. Да, явно. Да. Може би е свързано с този големия стълб там, кулата, не знам. Нека да стоим на масичката. Забележете колко е светло навън. На масичката има някакви сечива, инструменти, не знам какво точно. Да, някакво. Да, нямам нищо да знам. Еми има... Нека да стоим тук, спавам. Добре. Някакъв транзистор има от старите руските тук в дясно. В ляво има някакъв... Вратата. В ляво долу има някакъв дешек. Да, да уби. Обувки. Аз в момента се опитвам да науча Стилян как да усеща играта, как да не бърза. Ето, виж колко да. Много неща можем да научим тук. Вместо да препуснем и да се залепиме зони огън там отзад, ето гори. Виждаме да, тук да, нещо се е случило, някой е станал от сън бос. Не си обувал обувките. Кой е той? Къде е? Бягава, това е удоволствието на квестовете. Така. Я да видим там в далечината. Ето го транзистора. Да научим повече. На какво... да отидем. Така. Я да видим какво пише тук. Бележка. Нека да видим. Бележка, супер. От много време насам не съм се натъквал на никаква следа. Следите се появиха и изчезнаха, сякаш някой си играеше с мен. Сякаш жертвите се движеха.
В момента, в който бях почти сигурен, че виждам нещо и че ще открия нещо зад следващото дърво, светата внезапно изчезваше. Нямах идея какво се случваше. В крайна сметка, най-накрая, аз така успях да стигна до една малка поляна. Там открих един захвърлен дневник. Сякаш някой го беше оставил там с конкретна причина. Дневника принадлежеше на членовете на експедицията. Те бяха записвали и споделяли своите мисли и наблюдения в него. Там в този дневник открих няколко доста странни текстове, може би записани по време на тъмната... В тъмнината. В тъмнината. Нали, докато те са били в тази наистина лоша ситуация. Тези текстове най-вероятно биха могли да дадат малко повече информация върху този случай. Прилагам журнала към този отчет. Ние трябва да контролираме хода на разследването. Хода на разследването, да. И в една конкретна точка от това разследване спрем разпространението на тази информация. Точно така. Фактите относно инцидента не могат да станат публично достояние по никакъв начин. Къде обаче е този дневник? Може би е горе в дайри. А дали не гледаме точно този дневник в момента? Аха, Да, може би да. Така. Нека да погледнем на карта къде сме. Добре. Опа! О-ле-ле. Махаме картата. Аз те виждам. Опа! Мисли бързо. Опа! Доста тегаво. Нека да видим отзад какво. Доста тегаво. Съветвам те да не излизаме. Ами няма да излизаме, да. Нека в гардероба да видим какво става там. О! Поне сме записани точно тук вътре в къщата. Нещо друго има тук. Продължаваме да видим в къщата ли ще се събудим отново. Да, но... Ние ако сме там, да проверим първо в гардероба, нали така? Гардероба, да, явно там. Добре, спасене. Нека. Бързо в гардероба да видим. Няма никой. Няма нищо? Не. Ами нека да пробваме да излезем от къщата. Виж обаче дали всичко сме свършили. Ами това няма. Може би. Добре, ти поиска да видим картата. Карта, ние да, търсихме да, един труп тук някъде. Мен ми се привиждат някакви светлини отвън. Да, навън изглежда сякаш светло. Откакто сме в къщата, така. Дай да видим сега картата. Да, нека я погледаме. Ние се намираме много надолу тук. Ето я. Да, тук се появи къщичката. И... Добре, локация. А нека да видим къде беше трупа. Давай, играй. Нека да видим къде са координатите. Добре. 65. 66, 73. А ти искаш да видиш координатите вляво, така ли? Да, вляво, да. Добре. Вляво координатите. 66, 72. Да, пък другия отгоре е на 62, 47. 60, толкова вече го маркирахме това. Да. Има къщичка. Uh-huh. А 62, 47. Я да видим къде е 62-47. 62-47 е доста по-вляво. Да, а, там кулата. Това е кулата. Кулата, точно кулата. Така. А ние сега можем да телепортираме до палатата или не? Да, да можем. Ако стигнем тази по-близката палатка, можем да се телепортираме. През нея можехме ли? Да. Да. Можем да пробваме и от тук, вместо палатка. Я да видим. Ами, нека да опитаме. Дали я да видим върху... Да, да пробваме върху някоя от палатката. Не може в момента. Трябва да стигнем до нея, да. Ами, ще трябва да походим малко. Ами, излизаме тогава. От къщата. Нека да
погледнем пак около къщата. Това значи да излезем или... Да, излизам. Къщата разгледахме си. Сега на къде? Дясно. Добре. Дясно е покрай къщата, нали? Може би има някаква друга пътека на изследване, но май не можем да продължим от тук надолу. Това улеснява нещата, защото ще трябва да се върнем най-вероятно обратно. Да, това ще да видя. Обаче има нещо друго в този район, което не открихме. Аз лично забелязах нещо. И аз. При предишни зрители беше? Да, точно така. Да. Първоначално, когато започнахме да следим... Ще ти дадем малка подсказка. Стълбовете. Да, около тях има нещо. Ага, ами нека да се върнем. Сега, по мостчето или по тази пътека? Един момент, само че е малко. Няма проблем, изчакваме да правим две крачки. Да. Добре, вляво, добре. От тук, така. Точно по тази пътека. Къде ли ще се върнем? А, всъщност, да? Той точно към моста води, да. Сега. Това е мостчето. Сега на къде? Изчакваме да ни настигнеш. Така, по стълба надолу. Тук май пак има само напред да продължим. Не мисля, че има две пътеки тук. Да. Можем по някакъв пряк път тук, само дано да не умрем. Така, да. Има обаче... Чупим кръченцата в снега. Да. Какво искаш да проверим? До къде искаш да стигнем? Ами да намерим път да се върнем там. Ето го пътя на стълбовете. Така, напред нека. От мъглата се вдигна, вече можем да виждаме по-надалеч стълбовете. Да продължаваме да си ги следваме, нали? Да. Да. Да си продължим и от тук напред. Продължавам, ще бъде. Добре. Ето така ми харесва, като играем играта спокойно. Какво стигнахме тук? Тук дясно. Нещо светеше долу мъртче. Точно така, да. Ето да. Документ. Правилно си забелязал, той е точно зад нас. На камъка. За камъка зад нас, не можем да видим. Ние сме точно върху камъка най-вероятно в момента. Може би. Да. Нека направим някои крачки напред сега. Да, напред. Или назад, или напред. Напред, давай. Така, ето. И да, ето я. Да видим какво пише тук. We are sitting in room number 23.
В момента седим в стая номер 23, въпреки че седим може би не е най-правилната дума, тъй като ние тичаме наляво надясно и се опитваме да приберем всичко, което най-вероятно ще ни трябва. Консерви с храна, инструменти и до каквото можем да се докопаме. Искам да съм сигурна, че ще вземем всичко, което би ни потребвало. И наистина нямаме време. О, под дяволите, къде си оставих колана? Сигурно съм, че сме забравили нещо. И сме почти готови и си забравих ножа. И вече си броим и парите. Скоро напускаме стаята. И тя е в абсолютна... тя в момента е абсолютна кочина. Добре, стигнахме и до гарата. Пеем всички песни, които можем да се сетим и си измисляме новички. Докато, да, и си измисляме и нови. Всички са много развълнувани. Най-накрая към 3 часа сутринта си легнахме. Чудя се, какво ли ни чака, когато стигнем там? Какво ли ще видим? Колко ли далеч ще стигнем? Чувам как останалите от групата вече дишат спокойно, а навън вали сняг. Това явно е бележка от много ранна фаза, точно в... Когато са тръгвали на пътешествието си, правили се. Нека погледнем карта, къде се намираме. Ето тук долу. Ето ни нас там. Даже това е 72 и 64, нали така? Да, значи отмятаме още една бележка от нашия списък с координати. И ни остава 58 и 71, майче. Може ли да проверим 58, дали не сме намерили? 58, то някъде нагоре. Със сигурност, може би, като че ли тази зона тук... Май, да. Забелязвам, че има пътека на дясното. Има още една пътека. Да, надолу. А, има още, да. Но тя някакси се губи по-нататък. Да, някъде спира. Да. А нека да погледнем в ляво пак, какви координати имаш там. На самата карта. Но в ляво най-близкото е на 62 и 70, и 47. Това значи и кулата. Да, точно кулата. Да. Ами нека да се върнем тогава, да пробваме да намерим пътя. До кулата. Добре, значи от тук трябва да стигнем до близката палатка. Имаш ли идея как можем да се върнем до нея? Ами по стълбовете. Ну, правилно. Хайде да се върнем. Добър ориентир. Да, определено. Да. Аз съм очарована от факта, че някой в студиото тихичко пухърква. Не се очудвам, Николай. Така, следваме стълбовете сега. Да, но трябва да ги следваме до един определен момент. Да. Да стигме твърде далеч. Така, сега тук в дясно, мисля, че. Не само постове, че от пак ще отидем до къщичка. Да, определено не дясно. Отидех много напред. Малко трябва да се върнем и тогава в дясно. Добре. Значи малко се връщаме и в ляво. Да, в ляво. Добре. В ляво. А ние майко тръгнем наляво, отиваме на юг още. Я да видим. Може да видим по вас? Още на юг отиваме, да. Да, да. А ние гоним северната посока, която е зад гърба ни. Нали искаме да излезем от тук, от гората, нали така? Да се качим. Да, да. Ако искаш да държим компаса малко и да следваме севера. Нека, да. Добре. Север, да. Да видим тук. Все ще излеземе тук на някоя пътека. Даже май да, тук вече излязохме на пътеката. Чудесно. Да. Да. Но и тук по-добре да не спираме, защото и тук ще може да се появи онзи образ. Тук е нашия приятел. Заваля и сняг. Качваме се в по-високата част на планината. На снега е по-добре. Тук вече огнените стъпки няма да ни следват, сигурен съм. Ами малко по-нагоре, нека се качим във всеки случай. Следвайки севера, да, ние ще можем да излезем от тази зона.
Коя ще е следващото място от картата, което би изследвал ти? Ами, кулата. Кулата. Тя ще остане... Трябва да отбележим, защото там са координатите в ляво и това е важна точка. Да, доста. Това е тема. Минаваме от тук, вече ще трябва да ни водиш. Тук имаме ляво и дясно. Предполагам дясно на север, нали? Или да. Всъщност... Ами, ние нямаше ли да се телепортираме през палатката? А, да, къде Обързо беше е. Палатката? Тук в ляво ли беше? В ляво е. Да, в ляво, в ляво. Просто по-бързо ще ни спести доста път. Най-добре от там. Да си отдъхнем малко около огъня. Сейвинг. Харесвам този натис. Да си топлим ръцете малко. Как обаче е да оставим компаса и да видим как можем да трябва се придвижим? Да, да активираме самата палатка. Трябва да активираме палатката. Така. И сега вече... Добре. Окей. Супер. Ето ни близо до Стоунхенджа, мисля. Така ли? Тук ли сме? Не, тук не е до Стоунхенджа, тук е близо е до кулата. Палатка. Да, това е другата палатка. Да, точно така. А е от тук нагоре. Да, от тук нагоре в ляво. Да, в ляво. Опа, ето я кулата. Да, супер. И тук мисля, че беше някъде от дясно минахме по някакъв пътечка. Наляво или дясно? Дясно. Да, тук има пътечка в дясно. Да, нека продължим по нея. И тук пак можем да изберем наляво или надясно. Един момент само. Да, стигнахме до изоставеното градче. Тук са правени ядрените експерименти, да, нали? Ляво. Да. Наляво. Добре, нека влезем навътре. Там с някакви... Една бележка намерихме. Къде беше тя? Помниш ли? Ами да, сега ще се ориентирам само да откликнем на място. Изкачахме се по една ламарина. Да, точно. Тук можем да влезем навътре. Тук бяхме влезли в това вътрешно дворче. Имаше нещо, Майя? Имаше ли? Да, една далеч. Да. Ето тук влизаме, да. Така. И по коя ламарина да се качим? Ето тук в дясно. Добре. Нека се покатерим по нея. И сега наляво или надясно? О, ето там. Надясно по ламарина. Ляво видяхме огнения силует. Така. Наляво, ломен е човек. Ходим наляво. Не, на другата посока, да, там. Точно. Продължавай напред. Не, атка. Така. Силуета изчезна. Но пък ни показа, мястото на бележката, да. Да. Нека да я вземем. Супер, много работа свършихме днес в играта. Нали? Да. Да, супер. Тази бележка сме я чели така или иначе. Да. Така. Сега на къде? И нека така да видим картата, къде е точно бележката. На какви координати? 60, 47, нещо такова. 60, 47. А нека погледнем вляво координатите. 62, колко точно беше? 62, 47. Може би е това е. Малко по-надолу, по-скоро, има да още нещо. Нещо изпускаме. Нещо изпускаме. Я да видим пак. Даже май се Но мисля, че е кулата. Да, може би е там под кулата. Не бяхме ли намерили? Имаше едно интересно място. Имаше едно интересно място, да. Аз си спомням. Нека да се опитаме да го намерим, ако искаш. Значи, но много наблизо нещо. Да се върне. Той първия зрител, който се обади тази вечер, да, подсказа, че тук има нещо още, което не сме изпуснали. Обаче, за съжаление, твърде много пресрочихме времето. Да.
А, много хубава игра беше сега с теб, да. Ето това е... Това е пример за хубава игра, добра навигация, всичко е така балансирано. Едно чудесно преживяване. Благодарим ти много, приятелю. Няма нещо. До следващия път. Да, и мисля, че е време за кратки рекламки, май? Точно така, Норче, обяви рекламите и следващия път ще трябва сама да се спраш и да следиш часовника от време на време. Да, да, следя, следя. Едни кратички рекламки и се връщам обратно към колата.